Вече... Пак сме тук, аз пак вече. Ако искате да ми правите покана, пиша господин Удия. Щапена им пътуда. Това е фейсбука на ето този човек. Който е... Ще прибия. Не знам. Създаване на група или на страница? Мага на страница, разбира се, че аз не си спомням откъде ще правиш майчо тук. Създаване на страница. Така, ти дръж. Че е малко по-личо е така. Мисля, бизнес забавление, може би. Изведете категория. Името ще ни е Лудите матки. Ще измислим някакво име. Добре, Няма да това. Ще е това. Добре, айде. Чули ме, бе. Сматка. Шматки. Така. Тук ще Качваме влогове. Като Вие ти дръж. В смисъл, ела тук зад мене и дръж е така надолу. Държа. Ето го ето. Ще те в путката е. Няма се казва Уди Шматки, ми се казва... Трес. Ти пиши. Готово. Ще направим последва сайт. Добре, пропусни. Това е пропуска. Това ще го изрежем, да знаете. Не, няма да го режем. Няма да го изрежем. Ще го изрежем. Мълчи, бе! Гошо! Нали знаеш, че точно аз коментирам клиповете. Да, имахме един някакъв луд клип. Ако не ви е харесал, дайте му един лайк, айде. Ако ви е харесал клипа, интереси. Ако ви е харесал клипа, дадете лайк. Ако не ви е харесал, откъснете ни тетрадка, напишете не ми хареса, смачкайте го и си го навредете в гъза. Мълчи, бе. Така, ето! Дали направих? Дан-дан-дан-дан. Да, дай назад, бе, маршал. Чакай, бе, снимаме ли още? Снимаме, бе. 2 минути и 50 секунди. Пропусни, айде няма си харесвам страницата. Добре, айде ще харесвам. Момче. Първо тук ще пуснем. Здравейте, фенки и малки фенчета. Ние сме сега ще се върнем. Добре, отново сме тук. Почва да правим някакви снимки тук. Вижте какво снимка служи. Така няма значение. Това не го гледайте, това не е снимката на профила си, така. Няма значение, ще го направим много по-яко. Снимаме всичките глупаци, които снимаме някакви смешни клипчета. Да, следващия влог ще гледаме на Лираза колко му е лоша! Пъсна! Така. Да. Не сте чули нищо. Какво ще правим сега? Пепи. Чай. Али. Раза. Раза. Алираза. Алираза! Лошо. Алираза. Лоша ми е, бе. Ей, мамичка да ти да еба циганска да е. Абе, просто ще напиша Алираза, пък ще ми излезе. Чай сега да видим, нали на човека му е лошо или... Алираза е роден. Аз мислих, че щъркелите са години.
Еми така де! Това не е ли циганче? Чакай. Гледайте просто. Гледайте се какво става. Чакай. То бебето не знае какво става. Гледай го циганчето. Вашата майка мръсна! Важно циганчето ба. Чакай, тук снимаме Али Раза. Това ли е Али Раза, бе? Ба, си циганина, човек. Той па може да си прави селфита, бе. Мръсна путка! Да, това беше от нас. Кажи чао. Защо чао? Ай, чао! Ай, чао!